Мой гост е Спас Иванов, IT експерт, познавате го много добре. Много теми има, но първо искам, тъй като стана ясно, че пак се отива на избори и пак на избори и така нататък, и не е много ясно какво ще стане и какво ще бъде политическото бъдеще. Темата за електронното управление. Вчера на вашето място беше кмета на София Васил Тразиев, който каза, че е разработено вече приложение, където цялата информация да бъде вкарвана и всеки да може да разбере какво става в тази София. Идентификацията ще бъде чрез Евротръст и така нататък и така нататък. Изобщо има ли възможност нещо да бъде направено в България, въпреки може би до 2 милиарда дадени? Да, въпреки до 2 милиарда дадени, истината е, че ще бъде неистина, ако мога така да го кажа. Ако кажем, че електронното управление в България не се развива, истината е, че се развива, но с много по-малки и по-бавни темпове, отколкото на всички нас не се иска. Проблемът не е толкова в липсата на обезпечаване със средства. Никога не е бил в интерес на истината. Проблемът е, че при нас всичко струва много пъти по-скъпо, отколкото се очаква да струва. Докато естонското, което винаги сме давали за пример, струва жълти стотинки на фона на нашото и работи от 2 десетилетия приблизително, ние продължаваме да се мотаме като пацата в кълчища, не защото няма електронни услуги, не защото Министерството на електронното управление не прави нещо, а защото също, както преди малко говорихте с господин Мирчев, има изключително лоша комуникация. Мисля, хората не знаят какво случва в това министерство, не знаят за новите услуги, не знаят за нещата, които могат да свършат. Аз си направих една справка преди да дойда тук, в самия портал предоставя тази справка и се оказва, че около 617 000 българи са посетили портала за електронно управление в началото на годината, което е и много и малко, както и да го погледнете. Това означава обаче, че всички останали, които не са го посетили, не са прекарали средно 8 минути там да свършат работа, са озовали на някоя опашка. В жега, заразявайки се с вируси и така нататък в зимните месеци особено. И са прекарали едно чудесно, незабравимо време с администрацията. Защото не са искали, не са можели, не са знаели. Не са можели и не са искали. Това са двата фактора, които трябва да ги оценим. Не забравяйте, че в България личните карти след 380 милиона похарчени за тях, или по-скоро обществената поръчка, защото точно не са похарчени, най-после ще има електронни лични карти, т.е. с електронна идентификация, което обаче само половината от пътя. Ако погледнем Естония, тази лична карта всъщност служи за електронен подпис. България тази функционалност на този етап е спестена, може би с право, аз може би го подкрепям това нещо, тъй като не забравяйте, че в България продължават се хвърлят от тераси пачки с пари да се дават на измамци и така нататък. Представете си една лична карта, която е електронен подпис и може с нея да прехвърлите имот, автомобил, банкова сметка и така нататък. Това ще, ще породи някаква абсурд. Мошенниците са готови. Тотален абсурд ще настъпи в народонаселение, което за съжаление години наред не е обработвано както трябва от държавната власт, как да комуникира с нея дигитално. То това е проблема. Мисля, естонците не са се родили научени. Нали сме наясно всички, че те всъщност са научени да работят по този начин, докато ние не полагаме целенасочени усилия обикновения български гражданин да го научим как да справя с електронните услуги. И стигаме до феномена, в който изборите в Естония може да се гласува електронно. С новите лични карти това ще е възможно и тук, защото ще имаме електронна идентичност. Но проблема е, че създаването на тези документи няма да е задължително. Тоест 2031 година, когато изтъкат всички съществуващи карти и те бъдат задължително подменени с такива с електронна идентичност, чак тогава можем да говорим за електронно гласуване. Много интересно, че в това студио колегата ви Константин Веселинов беше дал ни данни какво струва на България пропуснатите възможности от електронното управление. Но освен пари, за това да няма в България истинско, както в Естония, Боже мили, в други държави електронно. Естония, Холандия, Швейцария и така нататък. Така, целият цивилизован. Е фактът, че това ще се отрази на броя на администрацията, на всички тези, които гласуват през тези години за ГЕРБ. Абсолютно неминуемо. Абсолютно неминуемо, тъй като това ще направи работата на много от тези хора. Няма да кажа безмислено, защото не е редно да се говори по този начин, но ще стане ненужна, тъй като същите услуги ще бъдат доставени в пъти по-евтини, в пъти по-бързо по електронен път. Но тези всички хора, те няма да изчезнат от трудовия пазар. Те ще се влият в трудовия пазар под друга форма. Истината обаче... Добре, една чиновничка от община Средец. Трябва да се преквалифицира, това е истината. Но всъщност... На 45 години. Няма друг вариант, освен да се преквалифицира. Това също се случва с нея, с каквото всеки един друг български гражданин, който е загубил работа, трябва да направи. Ще трябва по някакъв начин да намери реализация на трудовия пазар. Това не е невъзможно, в крайна сметка. Ако има истински програми за преквалификация и обучение, това няма да е никакъв проблем. Наистина няма да е никакъв проблем. Но ето, аз ще дам още един пример. Последно с електронната идентификация, електронното гласуване. 2 евро струва на глас обработката в Естония електронното гласуване. 100 милиона лева струват едни избори в България. Ако го разделите на броя на гласували, ще разберете колко струва в България. Колко?
Ами, около 1,5 милиона, мисля, че бяха гласували на последните избори. 100 милиона лева, като го разделите, ще видите, че това е някаква цифра, която е колосална. Тоест 60-70 лева струва един глас на българското общество. Реално да бъде, да бъде събрана, избрали за образуване без избирателна секция, избирателя да се занесе до там, да гласува, той да бъде обработен и така нататък. Защото всичките разходи в крайна сметка трябва да се раздават на броя на гласували. Искам да ви помоля да малко политически да говорим, преди да говорим за падналата маска на Мъск по отношение на това, че той вече открито подкрепя Тръмп, не толкова открито Путин. Това, което става в България, защото слушахте с голям интерес казаното от Ивайло Мирчев, този сблъсък на титаните Пеевски и Дуган. Аз го имам моя си, разбира се, теория, казвайте, която не издължавам никой, да. Никой с нея. Аз смятам, че ДПС се раздели не случайно преди да получи втория мандат и не случайно се отлюспиха толкова много депутати, за да може да не обере политическите негативи, тъй като това неминуемо ще доведе до връщането му обратно. Никой не иска да работи с ДПС. Те са токсични по разбирането на другите политически сили. И все си мисля, че след като отидем на нови избори, цялата тази връжда някак мигом ще изчезне, ще се целуна, ще се простят и нещата ще се продължат по-старо. Това е мое мнение, не задължавам никой с него. Но така си мисля. Да, по някакъв начин Елена Йончева, която излезе с призив да се прегърнат и целунат Пеевски и Дуган, въпреки че тежките обвинения са изключително тежки, а виждате и този сблъсък с Радев и така нататък. Вижте, всяка една политическа сила обвинявала кой ли не, в какви ли не грехове, в крайна сметка, когато дойде време за властта, някак си успяват да си простят. Много интересно. Кажете, нали виждате, има сблъсъки между Илон Мъск и Twitter, екс сега платформата, и Европейската комисия, защото ние говорихме с Андрей Захаров, руския журналист, за това как прониква влиянието на Кремъл в европейските общества и се оказва, че Мъск не иска да има модерация, не иска да спира троловете. Ами Мъск, аз разбирам напълно неговата, от една страна стремеж да направи така, че свободата на словото да бъде ограничена по никакъв начин, защото много път сме си говорили с това предаване, колко е тънка граница между цензурата и модерацията. Те на практика почти незабележима на моменти. Но пък от друга страна, това, което Европейската комисия настоява, и аз съм напълно съгласен с нея, че не може откровени неистини да се разпространяват свободно в Твитър, да няма никаква отчетност, никой да не ги спира и в един момент да се получават феномени, като нали, се появи нали, партия, каква беше там? Величие. Българския парламент. Не, тя се разпадна. Те сега извадиха и атаганите помежду да, си. Да, мисля, във всяка една европейска държава се появяват такива феномени, защото социалните мрежи върлуват невероятни неща. Те просто наистина сега последната тема, която е върлува напоследък в социалните мрежи последните няколко дни е къде е НАТО, когато има нужда от него с горските пожари? Какво още има НАТО с горските пожари? Това е една съвсем различна тема и защо се призовава нали, точно тази организация? Това е отделен въпрос. Не е много изненадващо. Вие вижте, ако влезете в една група на един жилищен блок и виждате какво говорят българите един за друг в приясна, как се казваше, фактологическа обстановка, няма защо да се изненадате за никакъв пожарите шанс, и НАТО. Членов такива групи, така че ги слушам всеки ден. Нали, това е битовизми. Но нали, проблема с Мъск е много отдавна с Европейската комисия, тъй като той много неща не иска да прави по европейски стандарти, не иска да плаща данъци в Европа, не иска да има модериране на неговата мрежа, не иска да дава отчетност колко фалшиви акаунти има, които уж нали, трупат някакви лайкове, нали, последователи и така нататък. Всъщност едно изследване само преди няколко месеца показва, че 19,4%, мисля, че беше точната цифра, от така от всички акаунти в Twitter на практика са празни. Те са кухи и принадлежат на роботи. Това с развитието на изкуствения интелект, който може спокойно от името на такъв акаунт да пуска съдържание N на брой пъти на ден, абсолютно безгрешно, с абсолютно правилен език, с много правилно да оцелва всъщност настроението на обществото, ще стане още по-голям проблем. И точно това се опитва да предотврати Европейската комисия. Знаете ли, много внимавах, пуснах тази снимка на четиримата проруски дали не политици. Генерира, нали? Да, точно така. Специално нали, да не е дипфейк. Ами след като е в профила на сръбския президент, би трябвало, нали, в крайна сметка... Питам ви само, за да кажете какво става с изкуствения интелект. Ами на изкуствения интелект, мисля, това е новото черно злато, ако изключим петрола и истинското злато. Борбата е за него и тази нация, която успее да излезе с едни гради напред, това ще е новия световен лидер. България не е по-назад в интерес на истината. В България се работи активно по въпроса. Сега от вече кого? Колко. Ами има такава организация, която финансира с европейски пари тук в България, която разработва българска версия на ChatGPT, стъпила на неговата технология. Все още е млада и зелена въпросната платформа, но истината, че се работи, което е много радващо.